Миленке, тука има останала бира, ма нема да я хвърлим я. Я направи нещо като едно време, нещо да си оближеш пръстите. Бе, бате Валко, ти за всичко имаш решение. Или да се изпие, или да се изяде. Що ме останала бирата, ще ти направя ордьовър с бира. Старо, честно мезе, дето днес малко хора го помнят. Едно време, бате Валко, не се хвърляше нищо. Хлябът се уважаваше, бирата се уважаваше и хората ядяха малко, ама истинско. Сега всичко имаме, ама вкусът го няма. Слагаме бирата да кипне, тя почва да бучи, да пее, все едно казва: ей, сега ще стане нещо хубаво. Махаме я и вътре, сирене. После масло да стане меко, мазничко, както си трябва. Бъркаме с дървена лъжица, не с модерни играчки. И накрая малко горчица, да те щипне леко, да не заспиш, бие се хубаво. Ама не като да бъркаш кафе, бие се с мерак, че ако остане на бучки, бате Валко ще го гледа и ще пита: това за ядене ли е или за фугиране? Бъркаш, бъркаш, докато стане гладко като обещания пред избори. И го оставяш малко да изтине. Хлябът първо се маже с масло, че без масло е като ракия без салата може, ама не си струва. После върху него идва пастетът, ама не срамежливо. Мажи като човек, дето знае защо живее. И така. Хапките влизат във фурната. Само да се постоплят, не да ги пратиш в отвъдното. Че бате Валко да вземе една, да отхапе и да каже: Миленке, това ако го бях знаел по-рано, щях да оставям бира нарочно. Ядеш и ревеш.